Гледай го са него как стише. Давай, давай, екстра е. Супер! Бах ти крилото, бати балоно, гледай какво става. Красота! Айде, тичай! Това ти не е патрулката, тичай по-бърже! О, ти така ще претичаш Баиро, бе! Его там, виж как има подигани. Хоп! Това бързо да се намества. О! Не играй! Его излезна от това. Врати, бе! Врати, че отиде у Перник! Има, силничко. Виж как го подига. Оп! Яко го набира. Гледай какво? Тръпка. Много качи нагоре, виж? Гледай право нагоре го тега. Термик. О, се насра. Аре, врати, бе. Ще я дириш тази термика, жена. Ще я дири пак са та. Това подиги. Термик това нещо. Това е нашата термика. Не бой се, бе. Вие за да се цукате, не ме се преценявате. Не се преценявате. Стабилно, вече. Снимам, бе, да те заснимат какъв си. Малика. Да, но това е такъв артист. Кривото му много лети. Там не трябва да одим там. Ето като е. Да не е много спокойно. Оп! Виж какво става. Оп! Когато се чуи накъде е фане. Влаза, излаза от термик. Не е много спокойно време, по принцип. Но сега е готвено. Няма да е такова въртиме. Ние ще завъртим и ще пущиме. Ще видим, дека като излетиме ще преценим. Но като го гледам... Това е яко. Он като направи една врътка, гледа там от термиката. Но не е много комфортно. Виси като пичка горе. Оп! Прави ушенца. Не, он го сви. Прави ушенца да губи височина. Не бой се. Това е техника за губене на височина на уши. Що се качи много нагоре. Он се опуши. Яко набра. Това са ушенца, да. Ама я на тандемо имам едни специални ръчки за ушенца. Виж как пада. Виж как пада надолу. Тръпа ушенца. Он сложи ли си ръкавицата? Но крилото е нестабилно така. Това ще много време ги държи, сега се измъди. Яко е. Това няма нужда да вратим. Сега нуши като излеем от тук и ще ни трябва право нагоре и да право нагоре. Мога да има до бойчиновци. Я така. Но това мога да има до бойчиновци. Ще направим две вратичка за бойчиновци. Силно. То седи. То няма кацане, бе. То иска да каца.